Здравейте! На тази инсталация ви представяме моята работа с моите ученици, ученични от 5 до 12 години в уроците по иконография. Има някои деца, които са рисували, но другите не. Иконографията и работата с иконите е интересна в нашата тема, защото това е също среща с извънземни реалности. В християнството срещата с Бога, това е срещата с другия човек. За разлика от някои други религии, които срещата с тяхния Бог е вътре от себе си. Това е много интересно към нашата тема за извънземни реалности, среща с другия. Децата се справиха много добре, с сърди работиха и старания. Аз се казвам Земена Калинова и съм учила в това училище като начална училищна възраст до 8 клас.